Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще приема чалендж, в който ще убера къща, не спрям да убера всяка къща в Brookhaven и да изтроля всеки им сървъра само за 10 минути. Пускам таймера и почваме. Чакай. Сега съм много бърз. Това е в Roblox. Brookhaven. Не знам в беги сървър ли но ще си бях в нормален. Да, забравя така. Ще добавя там от филма Ариана Гранде или вещицата. Забравя си ме. Сега да ни копирах на видеото. Thank you very much. Deutsch. Първо мисля да взема. Колко време ми остава. Остават ми само 9 минути. Трябва да бързам. Къде беше нетито? Това. Легло и мисля, че това ще е всичко. И първо като виждаме къща 13. Спидрун. Ще спрям да изстроя всички на партите да говоря. Това е целта на видеото. Оп. Тима тук, хопа. Цъкаме тук. Влизаме тук. Оп. Опа. Тънк. Първа къща обрана за 2 минути. Трябва бързаме обаче доста. Преди таймера свърши. Следващата къща, видим коя е. 16-та. Благодаря, че си отворил за да убера. Благодаря ти. Обаче се чува къде беше. Да, горе май беше. Тук ли някъде беше? Къде беше? Да, ето. Ето кома сейфа. Да, ето. Оп. Опа. Втора къща. За минута. Оп. Айде тръгваме. Следващата къща е... Консола ще е 31. Партито. Мис първо го оставя за накрая. Партито на Вики и къщата на Вики. Обаче, ако се вгледам малко, ще видим, че там има хора, което не е приятно. Ще е просто това. Защото ме мързи да търся бинокъл. Като загледат има доста хора. Трябва да ме виждат. Бързо, трябва да съм доста бърз. Просто мога и така ми. Пак става. Обаче не мога да се кача. Тук някой. Обаче има риск, ако дойдат тук да ме видят. Чао, правите си там тиктоците, танцувайте си, аз само ще дойда тук бързо. Да ви убера. Нищо друго, казвам ви. Верте сега сейф, къде беше на тази къща. На тази къща съм влизал 20 години. За какво излязоха терасата, бе? Не спомням къде е сейф на къщата. Ако мина, ще ме видят. Чакай. Оставя просто направя така. Не, тук няма вход. Защо проверихме първия етаж? Тук няма нищо. Ти май се майтапи с мен.
Това беше доста прегнато. Няма го сейфа. Добре, може да ще отида на друга, защото тук не си помня къде си. Нека видим други къщи има ли? Бързо. Няма. Отиваме къщи тресям. Оп. И няма. Добре, значи партито се. Дайте спите. Лека нощ. Добре, явно някой друг се опитва да убира, защото имам колко. Ето чупахме в такъв сервер български. Колко време остава? Няма да успея. Заподозряхме. Моля ви се бъдете тъпи, моля ви се бъдете смутани. Не, аз не съм нищо, аз просто тук си седа. Тенчо. Колко възпъртовче. Как трябва да ме разсейфа без да ме видя? Обаче това маникото много нахално. Добре, те са акшени доста простички. Тук няма нищо. Добре, явно беше на другата къща, така с хак. И аз беше, че ще стане така. Охо, много сте ми мили, много ви благодаря, бе. Аз точно на така ще знам къде е сейф, ако не се лъжа. Опа, бързо. Аз просто тук си обликавам. Така. Штрак. Ето се още. Гачал. Тук сейф няма. Тук. Това беше съединено, да, няма. Ако се лъжа, тук бе. Айде. Сейф защо да има? На бъткото възпредълчето ми. Ако се лъжа, трябваше да има някъде фитнес зала. Но не мисля, че има. Да, ето. Давай, няма. Аз го направих на грешното. Ако не се лъжа. Деп не бехте спали в вилата. Щеше пометал някъде. Не кажа, че сега не мога да се върна. Така, аз просто така. Казах така просто. Да, ето го. Трябва обаче малко по-така. И разбираш, че се бъгна. Що пък не. Омага. Колко време остава? 1 минута трябва да обера. И да ги изтроля. Взех парите. Бързо количка. Огън. Ето сега също става. Бързо, трябва да съм много бърз. Не, грешен бутон. Ето, кажи му, моля ти се, трябва да изтроля. Така. Опа. Че се взема леко. Да отида при тях, да й правя малко компанийка. Дали ще ме разпознават, не знам. Дали ще ме разпознават, че съм аз, не знам.
Подписвайте и думи в този канал. Оп. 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 Да, това беше. И даже човек. Даже. Май направих челендж. Направих челендж. Да, в този сървър нямаше толкова хора с къщи, така че трябва да се места. Лесно, буквално. Яка беше. Mission Pass, дали е отключено? Или че е отключено? О, магазин, отключено. Това, представете си да е другия ютубър, който снима такива видеа. За меня моите. Йоли Поле май се казваше, не си помня. Към следващия сървър. Тук успяхме. Сега към сървър ще отиваме в някакъв друг сървър. 10 минути сега. Ничего не трябваше, приятел. Често обаче е смешно. Не играя прекалено много ролплей. Okay. Малко ми е жалко, че така го дискриминирах. Но няма време за приказки, трябва да правим бързо. Change. Добре, къщи 11, мачкай. Съшайнско. Да, но аз съм тук за други неща. Така. Айде бе! Айде, отвори спрей някоя душа. Не! Бързо! Чо? Сори, бро. Не банаха на къща. Това не е проблем. Това не е... Тук има доста къща. Това е добре. Ма... Колко време остава? 7 минути! Тук сме по-зле от миналото, бе. Ето тук вече трябва малко да съм сериозен. Да, забравих ви как, ако не мина членджа, трябва да съм с женски скин в Roblox. За около следващите 5 видеа. Видеа, не шортове. Защото ако бяха видеа. Не, защото ако бяха шортове, буквално нямаше да се струва. Защото аз нямам доста и... това беше руско. Вижда ми се, аз това време бях вече на партито, бе. Добре. Наградам си с времето доста обаче. Айде бе.
И он ми каже, че брат си намерил кафе. Не, прецаках се много. Много съм прецакан. Няма да лъжа. Да се прецаках. Не, май ще загубя чаленджа, не искам да нося женски скин. Росне, махни се от тука. Махни се, плиз. Плиз, махни се. Махни се, бе, Росне. Бида тука. Айде. Да, бе. Росне, пази се. Сейф. Колко време? 6 минути. Ти май тъпиш с мене. Много се забавим. Това не е хично добре. Сейфа ми е важен. Къде? Няма го сейфа. Ние сме обушки. Това е тук нещо. Гараж. Тук бягахме! Ще се побъркам. Добре, тук сме били. Къде беше сейфа, че забравих? Това хищно е добре. Следващата къща бързо. Просто я пропусна. Така полезно. Колко време? 5 минути. Това не е зле. Това е много зле, де. Оп. Да, човек, точно сега всичките им приятели ще джуант. Поне тук където е сейфа е. Как беше? Ако ме банат, ще бъде много зле. Бързо, вземи. Това е супер! Буквално ми видях. Буквално щяха ме бана и всичко щеше. Целият член щеше да се замине. Трябва да сме много бързи. Дали съм убирал къщи цял сървър. За и по-малко, не знам сега какво ми става. Мале, това беше на косъм. Къща. Май минахме. Минахме челендж. Не сме обаче. Какъв си е печава? Много скрипи. Божки. Рос, не сприема преследваш мушки. Махни се от тука. Благодарим. Това е ужасно. Няма никъде човек. Смайта. Казвайте, човека ме копират и искат. Не. Омага, съм късметлия. Минах челенджа! Yes! Аз го минах. Мочкой! Сме като е, хора. Да, ако не знаете кой това е бодигарда. Може да го видите в видео на Хриси Кралкова. Той също е там. Просто май го разревах. Нещо стреляш, въпроски. Хора. Щастливо мога да направя нещо в момента. За дето минах челенджа.
специално вече мога да махна този скин. Мачкай! Даже го направих за под таймера. Еми хора, минах челенджа. Специално мога да кажа, че минах челенджа, което е супер сериал, защото ако не го мина, трябваше да съм в следващите 5 видеа, до следващите 5 видеа с женски скин в Roblox, което много се радвам, че минах челенджа. Буквално това беше много голям късмет, че махнах къщата, защото нямаше да се брои, че има къща и спечелях, което не си е супер. Хора, благодаря, че гледахте. Го има слабоната. Особено, че ме изненада. Да, го има слабоната. Ще ме изненада. От няколко... Когато смених канала, нещата ми, контента, който качвам, наистина се промени доста контента и всичко, което правих. Това, което правих преди сега, да се промени контента. И голяме 100 абоната, намирахме партнерица, за което много сбува 50 абоната. И на 100 абоната ще има изненада, която би трябва да иска всички. И това. Чао!